Много хубава асистенция, да. Много така притискат, противникът отбор е малко по-натрениран, така да се каже. Те най-малко поради факта, че е финансово обезпечен. И на тая база така притискат много сериозно нашия отбор. Надявам се да Максим хубава борба сега в момента, ако може. Вече поведахме в резултата 15-13, възможност за Максим Ванчев. Просто невероятен проект за Максим Ванчев. Първи 2 точки за него със самочувствие. Просто това е най-добрият гард, който съм виждал от израстващите сега в момента в България. Ние в национален аспект отчаяно имаме нужда от такъв. И надяваме се да бъде скоро забелязан. Наистина, той е забелязан в гарнитурите. Максим Ванчев е на 16 години, нали, все пак. Да, играва и в 14 годишният национален отбор и в 16. Иначе неприятно е четвърти отборен фаул. Има още 3 минути до края на първата. Атмосферата е прекрасна. Хората... Няма свободни места в зала общинска Стара Загора. Това беше целта ни и като цяло идеята. И хората са с настроение дошли на баскетбол. Пропусна при първият наказателен удар, но реализира при втория Христо Господинов. Четвърта точка за него от началото на двубоя. 17-14 резултата. 3 минути и 10 секунди. Сега неприятна грешка и възможност за гостите от Русе. Пропускат обаче и нарушение на 14 номер Михаил Танев срещу Марчин Раднев. Марчин пригаря просто от желание да демонстрира това, какво може. Той е на състезател, ето сърцето му играе. Не така и от началото на матча е направил около 5-6 грешки. Сега обаче реши да играе 1 на 1 сам и отбеляза вторият си код, четвърта точка за Марчин Раднев. Там има мисмач, пази го по-висок състезател, 14 номер играе на позиция четворка. Марчин е така по-скоро по-лек състезател и по-взривен, много по-техничен и така има тактически код с Тобоев, много правилно така даде указания тия така това начиграване 1 на 1 да... Да, Марчин на 1 на 1 е много пъргав и много трудно може да бъде опазен. В момента 11 номер Христо Господинов така се явява проблем за нас и доста борби взе и така Нови нарушения бяха извършени срещу него и отново Марчин Раднев. 6-та точка за Марчин Раднев, 21-16 резултата, 2 минути. Хубава отнета топка и лично нарушение. Може би трябваше да... Жалко Миленков не взе неправилното решение. Трябва да търси бърз пас. Можеше. Тайм-аут иска наставникът на гостите Николай Господинов. И денс формация да Скери Шало ще зарадва публиката. Вече агитки скандират българи юнаци заедно, което е радващо. Доста добра атмосфера създават и феновете на Берой и на Дунав Русе до момента в общинската спортна зала. 21-16 резултата, 2 минути и 25 секунди и 5 отборни фала вече за съставът. 21-16, 2 минути и 25 секунди до края на първата четвърт. Топка в полза на Берое. Важно е да не сгрешим сега. Не! Върната топка. Според мен е неправилно отсъждане.
показател на противника отбор Докосна топката, да. По принцип, доколкото знам от там, когато се вкарва, може да върнеш топката назад. Не, тя е отплесната, няма какво да се дискутира. Добре, пазим под коша и караме Дунав да стрелят само от тройката. За сега те имат доста пропуски през стрелбата от линия за 3 точки. Хубаво ще сега да завършим тази атака с кош. 21-16 резултата. Мартин Раднев подава към Максим Ванчев. Няма много време, трябва да се търси атака. 2 секунди. Не. Този път трябва да отбележим и добрата защита от съставът на гостите. Засуетихме се, имахме ситуация, в която противника състезател беше паднал на терена, имахме числено предимство и нашите състезатели се зачудиха дали да атакуват, дали да не атакуват и в крайна сметка... Сега чедър на Борко Маринов. Страхотен чедър, страхотен. Може би за сега силният матч в първите минути на Борко Маринов. Много добре се включва. Има и 2 тройки. Борко Маринов е от баскетболно семейство. Павел Маринов е в националния отбор, в мъжкия национален отбор. И дано ни влезна. Хубава двойка на 14 номер, ако не се лъжа. Михаил Танев. 21-18. Иначе междувременно Тодор Цветанов влезе на място на Максим Ванчев. Ето Борко Маринов с хубав индивидуален пробив и 8 точка за Борко Маринов. Много силен матч в първите минути. Да, само да се отпази от полове. 23-18 изтича вече последната минута от първата четвърт. Тук оставихме обаче номер 14 Михаил Танев и 6 точка за него от началото на двубоя. 23-20. Тайм-аут за наставникът на домакините Константин Боев. Що се отнася до статистиката, Максим Ванчев е с 2 точки и с 7, Петър Загоров, Борис Маринов с 8, Мартин Раднев с 6. От съставът на гостите Христо Господинов е с 6 точки, Венцислав Петков с 3, Михаил Танев с 6 и Владимир Николов с 2. Бип шоу сега за зрителите в общинската спортна зала. Да, интересно изпълнение, аплодирано от залата в Стара Загора, 23-20. Топка за отборът на Берое. Очаквам пресираща защита. Най-вероятно да. Точно заради това Мартин Раднев сега изнася топката. Ще търси ли заслон? Ето, правят му заслон и за сега. Тошко Цветанов трябва вече да търси някаква атака. Трябва да стреля. Хубава стрелба е за малко. Възможност за последна атака от изтичащата вече първа четвърт за съставът на гостите от Русе. Възможност да намалят преднината от 3 точки за старозагорци. Хубав пробив и лесни 2 точки за Владимир Николов. Хубава стрелба, но край на първата четвърт. 23-22 резултата. Само 1 точка преднина за съставът на Берое. Оспорван матч. Сега нова изненада за публиката в залата и за зрителите. Ще могат да видят едно ново изпълнение, специално подготвено за този дерби матч.
Публиката подира и това поредно изпълнение, което беше изненада. И продължава този двубой между отборите на Берое и Дунав в дербито в А група между вторият и първият във временното класиране. Топка за Берое. Тор Цветанов продължава да бъде в стартовата петица за отборът на Берое. Без промени в петицата на гостите от Русе. Сега Миленков е оставен сам. Пропусна и хубава борба в защита на центърът Владимир Николов. Много добър индивидуален прояв, но пропуск на 7 номер Любен Пасков и нарушение. Има един проблем в играта ни. Цветанов е сравнително по-тежък от Максим Ванчев. И като цяло срещу себе си има много добре натренирани баскетболисти. Така общо взето трудно е да организираме играта. И противникът отбор, като не притиска, ние сме далеч от коша. Липса организацията на цяло в нашия отбор. Но се надявам да успеем. Тошко Цветанов сега. Опита да ни помогне в тези ситуации. Хубаво в коридор му направиха и Тошко Цветанов с първи две точки в този двубой. 25-22 и сега постепенно нападение за гостите от Дунав. Стрелба от тройката на 7 номер Любен Пасков. Той пропуска и възможност за ново нападение на Берое. Взехме борбата. Така, напоследък вземаме борбата, особено под нашия кош. Миленков, този път никакъв проблем. Да. Той имаше нужда от тази тройка, тя ще го разгърне до края на матча. Първи кош за Бойко Миленков и отново лента, която спира атаката на Дунав Русе. За втори път предупреждение сега да не се хвърлят ленти или поне те да не достигат до игрището, ако ще се хвърлят. Смяна за Николай Господинов, Андриан Атанасов влиза на площадката. 28-22 е резултата. Именно добра защита сега. И чадър на Миленков. 5 секунди. Трябва да... Добре блокиране. Няма да има време за атака. Изтече времето за атака. Много добра игра в защита. Браво. Браво, хубава защита и виждам хубав афиш. Нашите футболни фенове така подкрепят отбора на Русе. За съжаление, За съжаление, те прекратиха участието си. Да, за съжаление, доста футболни центрове нямат отбори в А група. И сега стрелба от линията за 3 точки. Марчей Раднев.